Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Данислав Михайлов се интересува от хронологията на собствеността на Формула 1, кои са хората, фирмите, собственици на бранда Формула 1 през годините, от начало до сега. Значи, историята е наистина много интересна, много пряко свързана с всичко това, което се случва в момента в Формула 1. Многократно сме разказвали изключително интересни детайли от нея, от трансформациите, които са правени в собствеността в списанието много години, защото имаше страшно много събития, които са свързани пряко или косвено именно с тези промени. Най-общо казано, трябва да започнем, може би, някъде от средата на 70-те години, за да търсим формирането на начина на управление на Формула 1, който имаме в наши дни. До тогава, пък и в 70-те години, състезанията и серията се управляват по начина, който е близък до този, по който, примерно, се организират състезанията в света на тениса, защото организаторите са тези, които предлагат точно определени фондове за участие на отделните отбори, на отделните пилоти, съответно имат и награден фонд за победителя, за втория, за третия и така нататък. Пилотите и екипите са канени от организаторите да участват в конкретните състезания, които естествено като график са били изготвени от FIA. FIA е една подорганизация FISA, която се занимава с дейността в автомобилния спорт, която администрира и техническите правила, спортните правила и така нататък. Всички тези елементи, които и до ден днешен са под нейно ръководство. Самия бизнес Формула 1 обаче реално се прави от организаторите на състезанията, които получават големите приходи и от билетите, и от цялата дейност, свързана с състезанията, и от телевизионните права. 70-те години, след като Бъдни Екълстън става шеф на отбора на Брабъм, той го купува от Джек Брабъм. Преди това, знаете, прави опити като автомобилен пилот, разказваме за неговата кариера дори във Формула 1 в последния брой на списанието ни. Става менеджер на Йохен Ринд, винаги имал добър бизнес, винаги имал доста средства, купува отбора на Брабъм, става един от шефовете на отбори във Формула 1. Виждайки какъв огромен потенциал има целият спорт, цялата Формула 1 като бизнес, той убеждава останалите си колеги, Колин Чапман от Лотус, Кен Тирел, Теди Майер от Макларен, и създават една организация, ФОКА, която се занимава с защитата реално на техните права. Включително Енцо Ферари е в основата на създаването на тази асоциация на конструкторите. И тогава Бърни извоюва за себе си примерно едни много големи проценти от приходите, които един ден Формула 1 като спорт ще генерира. Когато се подписват първоначалните договори, всички са безкрайно щастливи от това, че примерно вместо 2000 долара на състезание за своето участие от организаторите, започват да получават примерно 20 000 долара, някакви такива суми, започват да растат изключително много. Франк Уилямс ни каза в едно интервю преди няколко години, че винаги ще бъде благодарен на Бърни, защото Бърни превърна част от тези хора от едни бедняци в милионери, каквито те са днес. Така че спорта започна да се управлява от Бърни някъде през 80-те години, като битките, които той трябваше да води с Жан-Мари Балестър, който тогава беше президент на FIA, бяха много сериозни, бяха свързани не само с начина, по който ще се организира, ще се управлява спорта, но и с някои чисто технически елементи в него, защото Бърни искаше да защити, примерно, британските участници във формулата с техните по-скромни двигатели Ford Cosworth, но с по-добра аеродинамика, също Ferrari, също Mercedes, с техните турбомотори. Водеха се едни изключително интересни войни, които пряко касаеха и състезанията, пилотите и така нататък. Така че беше едно бурно време, но в крайна сметка Бърни беше човека, който пое организацията на Формула 1 като бизнес и започна да продава телевизионните права, примерно за една телевизионна компания в дадена страна, така че всички участници във Формула 1 получаваха пари от общата сума, която се формираше като приход на Формула 1. Опита се да налага контрол върху мерчендайза, върху един куп елементи, които бяха съвсем различни, съвсем нови,
за Формула 1 до този момент. В крайна сметка организаторите не само, че не прибираха вече всички пари от състезанията, започнаха да дават определени такси, за да получат домакинство на даден кръг от шампионата. За тях обаче все пак оставаха в тези години много сериозни приходи от продажбата на билети, от продажбата на сандвичи и така нататък по пистите. Постепенно всичко това се променяше, разрастваше, ставаше все по-голямо. Формула 1 стана глобален спорт, започна да се излъчва в все повече държави по света, започна участието на големите автомобилни компании. Съответно, бизнеса наистина достигна и много големи размери, като Бърни успява в един определен момент да го продаде на един изключително проспериращ в тези години немски милиардер Лео Кирх, който плати много сериозна сума, за да притежава компанията, която реално управляваше търговските права. След това обаче той доста бързо фалира, защото имаше една дигитална телевизия, имаше страшно много бизнеси, които не бяха съвсем чисти и не работеха по възможно най-добрия начин. И тогава част от банките, на които той дължеше парите, трябваше да продадат реално неговите задължения на нов собственик на Формула 1. Бърни Еклстън успя тогава да убеди всички да продадат Формула 1 вече като компания на CVC Capital Partner, което е една британска инвестиционна компания, много голяма, която стана новия собственик на Формула 1, като и в двата случая той запазваше и процент в целия спорт и правото си да го управлява. Интересно вече, например, при сделката, която бяха убедени Бари Шеландесбак да направят, Герхард Грибковски, техния тогава главен инвестиционен банкер по такива рискови специални сделки, ги убеждава да продадат дяловете на Лео Кирх, които са имали не на една канадска компания, на CVC Capital, както искал Бърни. Знаете, че той беше осъден, влезе в затвора за това, че е получил подкуп от Еклстън, за да направи точно тази сделка, а не друга сделка. Бърни успя да се откупи, и то буквално преди няколко години, от немското правосъдие с 100 милиона, които плати, защото в крайна сметка те тръгнаха и към него за това, че той е дал съответния подкуп и така нататък и така нататък. Те или иначе Формула 1 стана собственост реално на CVC Capital Partner. Те започнаха да генерират едни много големи пари от спорта в последните почти 10 години. При няколко години обаче решиха, че нямат повече интерес от участието си в Формула 1 и реално продадоха Формула 1. Целият търговски бизнес вече е много по-голям, много по-добре развит. Го продадоха на Liberty Media, една американска компания, която реално плати 4 милиарда, тя да плати още 4 милиарда, реално към 8 милиарда долара. Съвсем немалка сума, но за разлика от Лео Кирх, за разлика изобщо от предходното десетилетие, от CVC Capital, Liberty Media решиха, че Бърни вече че не е човека, който трябва да управлява спорта. Знаете, че в момента има трима души, които реално взеха неговата позиция. Рос Браун, примерно, се занимава само с спортната част от развитието на състезанията, Лео Кирх с търговската, Чейз Кери и така нататък. Просто нещата се промениха драматично, но връщайки се назад в годините, пак ви казвам, много детайли, много, много интересни събития, свързани конкретно с шампионатите, с състезания, конкретни дори. Има в цялата тази история на управлението на Формула 1, за което много-много подробно сме разказвали. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.